Ало, да? Мамо. Виж какво. Чакай. Да, разбрах. Разбира се. А ти ми го каза сутринта на излизане, нали? Добре. Чуй. Можеш ли да разбереш от Леля Литка до кога ще продължава този ремонт? Не. Понеже тя може да се обади на Димитрови. Не ме занимавай сега с тия глупости. Сега си отлагам пациентите за днеска. Както е тръгнало за цялата седмица, ще трябва да ги отлагам. И защо никой не предупреждава? Как може такива работи? Жилетка ще си сложа, да. Разбира се. И шапка, как? Мамо, моля ти се, сега не мога. Айде, за сега да прекратим. Затварям. Да? Да. Елисавета, чуеш ли? Мога най-рано във вторник ще си вземем часа. Елисавета, не ставай дете. Ало, там ли си? Във вторник ще поговорим. Сега е невъзможно. Но аз имах да ви казвам нещо важно. Аз имах да ви казвам нещо много важно. Не мога по телефона, трябва да се видим. Добре, хайде. Тръгни към кабинета. Хайде. Добре. Ще се видим при входа на парка. След час. Нали? Отсреща. Хайде. Този сън беше хем странен, хем красив, хем... Да, разкажи го. Бях в село, в градината, като малка. Да. И по следата има един кладенец. И аз се въртях около този кладенец и баба ми пускаше да си играе там. Обаче тогава я нямаше. И се исках да видя какво има на дъното. И като се наведох да погледна, и полетях надолу. Надолу. Беше много страшно. И накрая се озовах в ръцете на баба. И после всичко се промени и стана светло и розово, като в голяма пещера. И по следата имаше голямо езеро. А отгоре, през една дупка, се отразяваше светлина. И аз вече бях голяма. Бях голяма с една бяла рокля, нощница, нещо такова, и джапах по водата, а за ръка ме държеше един човек. Непознат? Не съвсем. Кой? Значи го познаваш? И вие го познавате. О. Беше ти.
Да. Съвсем нормално е аз да се появявам в твоите сънища, също така и баба ти. След нейната загуба са се отключили от тебе. Утре заминавам за село. А? Утре в 10 заминавам за село. Как? Какво значи това? В 10 пред вас. Какво искаш да кажеш? Ще заминем заедно. Къде? Не, никъде няма да ходим заедно. Добре. Тогава ще отида сама. Но не знам дали скоро ще се видим. Елисавета! Елизавета! Добре, Елизавета! Ма това е абсурд, пълен абсурд! Не съм пускал котката в хола. Ти забравяш вратата непрекъснато отворена, мама. Не, тогава беше влязла през прозореца. Аз не съм ти месил с фиите, ти ги беше оставила да се квасят на дъжда, а фикуса въобще беше за изхвърляне. Мамо, на колко години трябва да стане човек, че да престанеш да ми натякваш за това? И какво като си пяла в хор? Да, сега започва театъра с сълзите и с ревовете, но от сега няма да стане. Не и този път, ясно ли ти е? Не, и ще правя на когато искам и няма да си слагам жилетката, няма да си нося шапката и ще оставя чета на къде си искам и остави ли мене? И какво е това, ако не е едно извратено понятие за обич? Една агресия, която минава за добродетел. При това подплатена от гордото съзнание за изпълнен дълг. И дори с умиление. И тази агресия идва от нашите най-близки. Тези, които са ни дали живот. Жажда за контрол, това е. Коптеж за значимост. Да сме богове. Макар и мънички, но все пак богове. А когато нашите раби не признават това изконно право, как ни боли? Ето тази болка е по-лоша от настинката, но я усещаме твърде късно. Няма кой да те предупреди за нея, ако ще да си навлечени с 100 жилетки. Никой не намира за нужно да те предупреди, че да си Бог е толкова болезнено, толкова трудно, толкова абсурдно в общество от богове. Гръмогласни и нетактични, изискващи, обсебващи, връхлитащи в личното ти пространство с бурги, бормашини и поялници, и циркуляри. Тогава се надава писъка, вопъла. Да се сгушим в скута на баба, на дядо, на стринка, на леля, само далеч от агресията на контрола, наречена загриженост от любов. Задушаваща, точно толкова, колкото нейната липса. Обсебваща толкова, колкото спомена за топлина от скут, мирис на попара и по-специално този на масълцето, разтопено в димящата чиния. Делириум от размекване, от несигурност. Да избягаме, да се скрием, далеч от чуждия тамян. Да се върнем обратно в нашия олтар и да направим от себе си по-силни богове. Обожавани, макар и единствено от нас самите. Тогава хищните набези за контрол ще спрат пред нашия жертвеник, обезсърчени от неговото ухание и ще се разпръснат на пух и прах.